хвалят публиката. Наистина, и е много важно. Това е много важно. Музиката в нашия спорт е просто прави половината съчетание. Разбира се, защото възприятието е цялостно. Просто сме отвикнали да слушаме такива музика. Имаше и в индивидуалните състезателки на турнира такива музики, за които аз смятам, че трябва да изчезнат от нашите състезания вече. Това може би търсене, чисто и просто търсене на добре забравеното старо. Това все пак смятам, че тук вече е вкуса на треньорката, даже не толкова на състезателката, понеже в много случаи треньорките налагат музиката на тези, които избират, да. Но едно интересно момиче от Франция, Ева Серано, на Костадинка Атанасова. Намирам го за много напреднало. Аз я познавам, защото с Костадинка Атанасова сме лични приятелки. Просто следа един клуб заедно да, израснали, да? както тя следи и моите. Това детенце го познавам от самото начало, когато започна да се създава. Намирам много голям прогрес в нея. Особено на този турнир тук. Я виждам съвсем различна, в много добра светлина. С много чисти, хубави въртения, с напредък в скока, в техниката на уредите. Поработила е моята приятелка достатъчно с нея. Да, резултатите се виждат. Клоним към завършека на този пряк репортаж. Екатерина Серебрянска е с обръч. Това